Премиерите на България и Македония Бойко Борисов и Зоран Заев поднесоха венци на гроба на Гоце Делчев в църквата Свети Спас в Скопие по повод честванията на Илинденско-Преображенското въстание. С символичния жест на практика започна прилагането на подписания във вторник двустранен договор за добросъседство и приятелство между Република България и Република Македония, според един от чиито членове трябва да се извършват чествания на общи исторически събития и източници. В речта си македонският министър-председател Зоран Заев изтъкна стремежа към европейското развитие на Македония. Вече сме заедно с нашите съседи и приятели, официалните гости от Република България, премиерът Бойко Борисов, членовете на кабинета му. Това показва истинската отговорност към общите ни цели. Затова днес заедно отбелязваме годишнината. Балканският регион е готов да води зряла политика, посветена на своите хора. Регионът иска да се развива европейски и заслужава шанса да се развива като част от европейското и евроатлантическото семейство.